Ако сте на 18 годишна възраст или сте малко над тази, то предполагам, че по биология сте учили това, което съм учил и аз, това, което са учили и вашите родители. И долу горе си представяте какви животни има в света към днешна дата и какви изобщо животни е имало преди години. Но какво, ако днес в това видео ви споделя за изчезнали животни преди хиляди години, които наистина, приятели, има възможност да се възродят отново. По-точно, не да се възродят сами, а с помощта на учените. Искам да разбера вашето мнение. Колко от вас одобряват това да съживят древен динозавър или древно шимпанзе или древна котка или древен тигър? Споделете вашето мнение долу в коментарите, приятели. Това е много интересен въпрос и съм сигурен, че ще има много хора, които ще са твърдо против, а ще има и втора група, които ще кажат да, това е окей и бих се радвал да видя мамут наживо. За всичко това, приятели, ще научите в това видео и съм сигурен, че този видеоклип много ще ви хареса, приятели. И искам да споделя с вас за моята Viber група. Тук споделя много интересна информация и много интересни факти всеки ден. Също така, вие научавате първи за моите нови YouTube видеа. И, приятели, това е напълно безплатно за всички вас. Така че, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране. Не е просто абониране, а абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качвам нови видеа в YouTube. Желая ви приятно гледане, приятели! Филмът Jurassic Park ни научи, че учените не трябва да експериментират с ДНК на изчезналите същества, понеже това може да свърши много зле. И въпреки това, когато виждаме колко бързо се развива науката и възможности, които отварят, учените не могат да пропуснат шанса да не съживят изчезнали животни. И следователно те вече в настоящето време активно се ангажират в опити да възкресят животни, които са изчезнали преди много години. Сибирски еднорог. Ако си мислите, че еднорозите са измислени същества, които могат да бъдат намерени само на страниците на приказки или на екраните на научно-фантастичните филми, тогава сте били само отчасти прави. Еднорозите наистина са съществували. Те просто са изглеждали малко по-различно от това, което ни показват във филмите. Перфектният пример за това е сибирският еднорог. За да бъдем по-точни, този вид се нарича сибирски елазмоториум. Това е изчезнал вид носорог, който е живял в Евразия по време на Плейстоцена. Учените смятат, че тези странни същества, които са роднини на съвременните носорози, са измрели преди около 26 000 години. Учените смятат, че от биологична гледна точка видът е изчезнал сравнително наскоро и следователно може да бъде възкресен. Вечната замръзналост е съхранила добре останките на този истински еднорог, който дава реални шансове за възраждането на този вид в наше време. Съблезъб тигър. Като мамутите, така и съблезъбите тигри или по-скоро съблезъбите котки са едни от най-известните изчезнали животни в света. Отново си струва да се спомним ледниковият период, където един от главните герои беше съблезъбият тигър Диего. Последните съблезъби тигри са измрели между 10 и 11 000 години. Учените смятат, че съблезъбите тигри са били първите животни на нашата планета, които са били напълно унищожени от хората, но човечеството все още може да се извини на тези същества, като ги възкреси. Учените смятат, че най-добрите източници на ДНК могат да служат като останки на съблезъбите тигри, запазени в вечната замръзналост. Ако учените успеят да получат генома на съблезъбия тигър, тогава по-късно ще трябва да намерят сурогатна майка. Според изследователите, най-добрият кандидат е африканската лавица, която се счита за оптимален донор на яйцеклетки. Додо или маврицийския додо е изчезнал вид, който е живял на остров Маврици в Индийския океан заедно с мамути и динозаври. Те са започнали да населяват Маврици, да живеят в мир и изолация от хищници. Учените смятат, че именно поради тази причина хората, които са пристигали на острова, са се страхували от додо. Хората от своя страна са разбирали, че додо са беззащитни същества. През 17 век хората са унищожили естественото им местообитание и донесените животни са унищожили гнездата на додо. В състезанието за ограничените хранителни
ресурси. В резултат на това популацията на додо е намаляла рязко и последното додо от маврици е починало през 1662 година. Лично мое мнение е, че тези удивителни птици са били третирани несправедливо. И много учени, които са искали да се опитат да възкресят додо, са заявили, че планират да вземат едно от яйцата от най-близкото пород на тях, а това е именно гривистия гълъб, за да го комбинират с клетка на додо. Така че теоретично възраждането на маврицийските додота изглежда вероятно. Тилацин. В момента австралийският остров Тазмания е известен предимно с тазманийските дяволи, страховити бозайници, които са ендемични за острова. Но до сравнително скоро в Тазмания е живял интересен вид тилацин. Това са ниски вълци, които са изчезнали вид торбести бозайници. Това е единственият представител на семейството на торбестите вълци, оцелял до историческата епоха. Последният див торбест вълк е убит на 13 май 1930 година, а през 36-та година последният торбест вълк, държан в плен, умира от старост в частна зоологическа градина. Въпреки факта, че видът е изчезнал завинаги, през 99-та година учени са заявили, че са в състояние да го съживят отново. Националният австралийски музей в Сидни е обявил началото на проекта на създаването на клонинги на тилацина, използвайки ДНК на кученца от това животно, които се съхраняват в музеите. В края на 2002 година учени, ръководени от Майкъл Арчер, са извлекли ДНК на кученцата, но пробите са били повредени. Те са били неподходящи за употреба, което е накарало проекта да спре. През 2008 година проектът е бил стартиран отново. След това учените са успели да експериментират с някои гени на торбестият вълк върху ембриони на мишки. Торбестият хищник сега се съхранява в Сидни повече от век. Това означава, че най-вероятно учените ще могат да възкресят тилацините, даже ако са необходими стотици опити. Минахме малко над половината от видеоклипа. Ако все още не сте харесали видеоклипа и не сте го коментирали, бих радвал да го направите, тъй като, както ви споделих, това помага както на мен, така и на този видеоклип. Нека да продължим. Това е изчезнал артиодактилен бозайник, опитомен от древни заселници на Индия и Евразия преди около 10 000 години. Това животно се смята за един от предците на всички съвременни говеда. За съжаление, този исторически важен вид е обявен за изчезнал през 17 век след новата ера. Тогава последният е починал от тежка болест. Европейските говеда се планират да се кръстосат с подобна порода, докато изведат възможно най-близките. Въпреки факта, че по този начин новите няма да бъдат идентични с изчезналите. Според учените ще има много малко разлики. Отбелязва се, че шансовете за успешен експеримент са много високи, тъй като през 20 век в рамките на подобни кампании за възраждане на тези животни от съвременни породи домашен бик, произхождащи от гръбнатия тур, е бил отгледан хек, като експериментът е бил частично успешен. Следователно, съвременният експеримент и условия могат да дадат резултат. Каролински папагал. Папагалът Каролина е птица, която е живела в Северна Америка, докато не е била унищожена от ловците, в резултат на което е обявена за изчезнала. Причината за унищожението може да бъде разбрана, но не може да се приеме, защото във всеки случай става дума за страшните бракониери, които са преследвали папагалите заради техните невероятни красиви пера, които по това време са били използвани в производството на скъпи дамски шапки. Търсенето на такива шапки е довело до факта, че през 39-та година папагалът Каролина е бил обявен за напълно изчезнал. Въпреки това, в момента се работи за съживяването на тези прекрасни птици. Учените секвенираха ДНК на папагала Каролина от фрагменти от черупки на яйца, съхранявани в Държавния музей на Нью-Йорк. Плановете на генетиците е да се опитат да използват кочияша на синия папагал като сурогатна майка. И въпреки, че намерението на учените е добро, много хора вярват, че след възраждането на папагалите, историята с тяхното изтребление може да се повтори. Белоклюн, кралски кълвач. За разлика от останалите участници в това видео, кълвачът не е признат за напълно изчезнало животно. Официално е посочен като вид, който е застрашен от измиране, но тъй като от тях са останали буквално няколко кълвача в света, учените все още ги смятат за изчезнали.
Ирландски елен. Ирландският елен, който също се нарича еднорог, широкрак, той е гигантски бозайник от рода на гигантските елени. Този вид е съществувал през плейстоцена и ранния холоцен, така нареченото преди 10-13 000 години. Руанският елен е живял в Европа, Азия и Северна Африка, но особено много скелети са намерени в торфените блата на Ирландия, откъдето идва и името на вида. Учените отбелязват, че ирландският елен е един от най-големите елени, съществували някога на нашата планета. Растежът на най-големите представители надхвърля 2 метра. Разстоянието между върховете на рогата достига 4 метра. Учените планират да възкресят този необичайен вид. В момента изследователите решават един от най-сериозните проблеми. Начин на възкресение. Те се опитват да намерят съвременни видове, най-близки до тях по вид. Според тях само представител на този вид или по-скоро женска от този вид може да стане сурогатна майка за клониран ембрион. По един или друг начин, ако търсенето е успешно, един ден учените могат да върнат ирландският елен в реалния свят. Мамут. Когато става въпрос за възкресяването на изчезнали животни, не може да не споменем мамутите, тъй като може би тези бозайници са най-известните изчезнали същества в целия свят. Това до голяма степен се дължи на факта, че се обръща много внимание на мамутите в популярната култура. За тях са заснети много филми и карикатури. Ледниковият период е само пример, поради което много хора чакат възкресението на мамутите. Би било интересно да се види как всъщност са изглеждали тези животни. Очевидно скоро желанието на тези хора би се сбъднало, понеже учените често намират останки от мамути във вечната замръзналост, по-специално в източната част на Русия, Якутия, също така и на северните острови. Така те наскоро на остров Врангел в Северния ледовит океан са открили останки от мамути, които са живели само преди 4300 години. Учените смятат, че е по-лесно да върнат мамутите към живота, отколкото други изчезнали животни, тъй като вечната замръзналост им пречи да се разлагат напълно. И те запазват важен генетичен материал. Учените вече са извлекли клетки от останките на много мамути и те планират да комбинират гени на мамут с генома на ембрион на слон, за да създадат хибрид на мамут и слон с всички характеристики на мамут, който на нас не е известен от филмите и снимките на изследователите. Остава само да изчакаме и времето ще покаже колко от тези животни учените наистина ще успеят да съживят. Предполагам, че за първи път чувате подобни имена на животни и камо ли, че те са съществували изобщо на нашата планета. Да, приятели, има още много други животни, които са изчезнали под една или друга форма. За някои от тях са виновни самите ние, хората, а за други не чак толкова. Искам да разбера вашето мнение, приятели. За или против сте съживяването на древни животни? Това е много важен въпрос. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар, приятели. В последно време започнах да получавам много коментари от хора, които се намират в Индонезия, Австралия, Австрия, Белгия, Холандия, Германия, САЩ, Индонезия, Египет, Тайланд, Китай и още много други държави. И ви благодаря, приятели, от цялото сърце за цялата подкрепа. Това е много важно и много ценно за мен. Не забравяйте, линк към моята Viber група ще е долу в коментарите. Също така искам да споделя с вас за тези два предходни видеоклипа. Много са интересни. Натискайте и се наслаждавайте, приятели. Чао! И очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели!